Book 2 57 и 2 50 и 2 в магазина В магазина Ще отидем ли в магазина? Ще отидем ли в магазина? Трябва да направя няколко покупки. Трябва да направя няколко покупки. Искам да напазарувам много неща. Искам да напазарувам много неща. Къде са канцеларските изделия? Къде са канцеларските изделия? Трябват ми пликове и хартия за писма. Трябват ми пликове и хартия за писма. Трябват ми химикалки и маркери. Трябват ми химикали и маркери. Къде са мебелите? Къде са мебелите? Трябват ми шкаф и скрин. Трябват ми шкаф и скрин. Трябват ми бюро и етажерка. Трябват ми бюро и етажерка. Къде са играчките? Къде са играчките? Трябват ми кукла и плюшено мече. Трябват ми кукла и плюшено мече. Трябват ми футболна топка и шах. Трябват ми футболна топка и шах. Къде са инструментите? Къде са инструментите? Трябват ми чук и клещи. Трябват ми чук и клещи. Трябват ми дрелка и отверка. Трябват ми дрелка и отверка. Къде са бижутата? Къде са бижутата? Трябват ми гердан и гривна. Трябват ми гердан и гривна. Трябват ми пръстен и обеци. Трябват ми пръстен и обеци.